Добро утро! Вие сте с единствената здравна телевизия, български ефир Код Хелт. Това е Healthy Morning. Как храната да бъде лекарство, а не отрова? За това ще говорим в следващите минути. В първата част на предаването знаете, че много пъти сме ви срещали с хранителни експерти, с хора, които говорят за здравословно хранене. Днес обаче ще говорим конкретно за персонализираното хранене. Наш гид в тази толкова сложно звучаща тематика ще бъде доктор Силвия Паскалева. Здравейте и добре дошли! Здравейте, благодаря за поканата. Да кажа няколко думи за вас. Вие сте специалист с 30 годишен опит. Работите в области, свързани с физиотерапията, диагностиката, лечение на социално значими заболявания в областта на ортопедията и травматологията, спортна медицина, може и още да изреждам. Но сега ще говорим по-конкретно за диагностика, за лечение на хора, които имат някакви проблеми с наднорменото тегло или пък здравословни проблеми с персонализиран начин на хранене. Вие сте един от петимата български специалисти, които са авторизирани от престижна международна организация да използват в практиката си решения от света на нутригеномиката. Нали така? Да, това е един сравнително нов клон в науката за храненето, а именно базирана на нашите гени. Тоест да се храним спрямо гените, които ние носиме. Наистина проблема с храненето, проблема с затлъстяването, проблема с съпътстващите към това заболявания е сериозен, пред който сме изправени специалисти, различни специалисти, и България е едно на челните места, за съжаление, в Европа. Това е голям проблем не само защото изглеждаме зле, а защото наднорменото тегло води след себе си и доста сериозни здравословни проблеми. Да, особено ако наднорменото тегло си го поддържаме в продължение на години, със сигурност здравословните проблеми се увеличават. Точно така, както от страна на сърдечно-съдовата система, на ендокринната система и различни органи и структури, които страдат. Така че тук отговорността не само на нас, лекарите, специалисти, но и на всеки един човек трябва да бъде сериозна, за да може да се изправи пред този проблем и да вземе решението в свои ръце. Кога най-често хората взимат решение? Кога се обръщат към вас? Когато не харесват начина, по който изглеждат, или по-скоро, когато се чувстват зле? И двата варианта има. Обикновено, когато са качили няколко килограма и не изглеждат добре, да, обръщат се към нас, диетолозите. Тук нещата се решават бързо и по-лесно. По-сложно става, когато вече има едно или друго, на фона на наднорменото тегло, има едно или друго заболяване. Защото това е един порочен кръг, пред който сме изправени. От една страна, наднорменото тегло е фактор, който развива метаболитния синдром и съответните съпътстващи с това заболяване. От друга страна, пък тези заболявания често пъти блокират самата обмяна, самия метаболизъм и задълбочават още повече наднорменото тегло. В един момент хората изпадат в един порочен кръг. Тогава наистина е малко по-късно, малко по-трудно се случват нещата, но могат да се случат, стига, разбира се, да бъдат взети в свои ръце и човек да подходи отговорно и съвестно. Може ли човек сам да се справи с този проблем, самостоятелно да вземе решението и да намери лечението за този проблем, или е важно да се обърне към специалист? Трудно е човек сам да се справи с този проблем. Често пъти, както ви казах, има и съпътстващи проблематики и симптоми, които трябва да се проследяват. Ето защо много по-лесно е да се потърси помощта на специалиста, да върви ръка за ръка с специалиста в различните етапи, за да може той не само да го напътства, да го стимулира, но и да контролира нещата, които се случват. И тогава се случват много по-трайно във времето, много по-безобидно, с много по-малко странични ефекти и с много по-добри резултати. Универсалните диети, които всеки може да намери в интернет, възможно ли е да бъдат и полезни? Може ли по някакъв начин и те да повлияят на желанието и на
да бъдат стимул за човек да се промени? В някакъв етап, да, могат да помогнат, наистина. Особено когато имаме нужда да свалиме малко килограми, когато са току-що накачени тези килограми, да, могат да помогнат. Но това не е начинът на живот, това не е генералното решение на проблема. За съжаление, при мен пристигат доста пациенти, които са с доста сериозни здравословни проблеми. Има на фона на някои автоимунни заболявания, които още повече задълбочават метаболитния синдром. И тогава вече персоналните диети, тогава трябва задължително персонална диета. Тоест такава универсална няма да свърши работа, защото тя може да свали няколко килограма, да се почувства човек добре в началото, но няма да му реши генерално проблемите. Ето защо специалистите по диетика непрекъснато се обръщаме вече към изграждането на индивидуални персонализирани режими, които да са адекватни, които да са за дадения пациент, но те са в различните етапи от неговото период на отслабване, различни могат да бъдат. Доста сложна е тази материя, доста така трудно се напасва към човек, но не е неизпълнима и в никакъв случай не поставяме в някакви ненормални, екстремални условия, в никакъв случай да не е стрес за организма, в никакъв случай не трябва да гладува човек, напротив. Много ли са хората вече, които се обръщат към вас с молба да им бъде изготвен такъв персонален режим? Отмина ли модата на тези универсални диети, за които говоря? Напоследък все повече хора се обръщат към изработването на персонализирани персонални режими на базата на генните им предразположеност. Може би защото вече има и по-голяма информираност по въпроса. По две причини. Може би защото информираността беше по-голяма, вече е по-голяма, защото и все пак и ние, и специалистите, натрупахме доста опит в тази посока. И защото вече имаме първите резултати тук у нас. Не говоря за научни резултати, които ние четеме, контролираме и следиме непрекъснато във времето, а имаме вече и наши постигнати доста добри резултати. Разбира се, това е един малко по-сложен процес. Изисква доста повече време, изисква доста повече навигиране, доста повече комуникиране с пациента, но пък за да може той да разбере това какви гени носи, какви гени трябва да изяви и какви съответно трябва да потисне. Но има два типа хора, между другото. Има хора, когато видят този тест, те много се мотивират, много приемат нещата при сърце и постигат много бързи и много трайни във времето резултати. Другото, което е много интересно, че персонализираните режими, стъпили на генетичните тестове, това не са диети. Това не е някакъв режим, който ще спазваш месец, два, три. Това е начин на живот. Това е за цял живот. Затова и той става много постепенно, много бавно, но става като поведение. Това ли е ключа към тази наука нутригеномика, с която започнахме и в началото? И въобще как се случват тези тестове на базата на ДНК на всеки човек? Да, това е ключа към нутригеномиката, защото нутригеномиката, това е да напасним хранителните си режими към нашите гени. Самите тестове, взимането на пробата е лесен и достъпен начин. Вече въпросът и изкуството е на лекаря специалист да избере кой тест ще бъде най-подходящ за дадения пациент, за да отговори на неговите нужди, на неговите проблеми. Защото има различни тестове, които могат да се правят. Пак в областта на диетиката и храненето. Тук само за това говоря. Дори тестовете са различни според предпочитанията. Да. Някои пациенти имат, примерно, търсиме глутенова, лактозна несъвместимост. При други търсиме някои други фактори, зависи, някои автоимунно заболяване, ако имаме. При трети търсиме дислипидемии. Тоест, на базата на казусите, които имаме, да решаваме, съответно избираме и самия тест, който трябва да бъде направен.
Това е хубаво, че работиме с водещи лаборатории, които и те самите непрекъснато обновяват своите панели и тестове, които са, и на нас специалистите ни дават повече информация, за да можем ние съответно по-добре да разгърниме програмите, които изготвяме после на пациентите. И какво показват резултатите от тези тестове? Когато прецените кой е необходимият тест за съответния пациент, направите му го, после какво се вижда на него? С какво трябва да се храни този човек, с какво не бива да се храни или какво да избягва? Виждат се няколко неща. Първо, що се отнася до генната предразположеност, се вижда кои гени за него са рискови и кои са с добра изява. Това е едното. Тя е малко по-тежка материя, по-трудно се асоциира от пациентите, но стараеме се максимално да я направим достъпна за тях. Втората част вече, на базата на тези гени, които са, се правят режими с съответните препоръки. Какво може да се консумира, на кое трябва да се наблегне в даден период от време и кое съответно да се избягва. Говоря като храни. На третия етап вече се изготвят и самите режими на хранене, т.е. какво трябва да консумирам сутрин, обед и вечер. Така че се получава един абсолютно завършен кръг. Съвсем конкретно показано и казано от лекар-специалист. Какво трябва да ядем сутрин, какво трябва да ядем на обяд, колко пъти да се храним вероятно, в какви да, количества. Да, от теста излиза също колко пъти трябва да, да се храниме, имаме ли нужда от следобедна закуска. Тези петкратните хранения често пъти вече минават на заден план, не са толкова актуални. Показвани теста, имаме ли склонност от често прихапване, имаме ли склонност от Йо-Йо синдром, т.е. когато бързо вечер. Свалиме, имаме ли склонност от нощно хранене по-късно вечер, точно така. И всъщност ние започваме да моделираме поведението на пациента, защото много важно е да се разбере. Това, че ние носиме някои рискови гени, например, не можем да усвояваме мазнините, да кажем, това не означава, че задължително ще се разболееме от дадено заболяване. Напротив, ние изявата на този ген може да я промениме с нашето поведение. Това е изкуството на нутригеномиката като наука. Да можем гените, които са чрез хранителните си режими и поведение, да ги промениме с оглед да не се разболееме от доста по-сериозни заболявания. И след определен период от време храни, които не сме могли да консумираме днес, да можем вече да ги консумираме в определени количества. Точно така. Точно така. Да можем да регулираме, да напаснем нашите храни, които можем да усвояваме. Има ли забранени храни? Много често се казва, трябва да консумираме повече зеленчуци, те трябва да не са преработени, така да си изготвим вкъщи, да не се храним с храна в пакетчета и така нататък. Но това може ли да бъде адекватно за всички? Нутригеномиката изключва храненето в полуготови храни, консервирани храни и тя разчита единствено и само на чисти храни, без различни консерванти. Това е първото условие. Това, че ще си го приготвиме вкъщи или ще го консумираме някъде навън, вече това зависи от нашия избор, който ще направиме. Но, да, от теста излизат кои храни и не трябва да консумираме, но те излизат като макронутриенти. Например, ако ние имаме риск от покачване нивата на холестерола, и развитие, нали, такива проблеми, не трябва да и не можем да усвояваме мазнини, да, мазните, тлъстите храни ще бъдат премахнати от нашето меню. Или ако, да кажем, имаме предразположеност, напоследък момента е много така модерно излиза глутеновата и лактозната несъвместимост. Давам пример с тях, защото доста са нашумяли. Тоест към пшеницата и към млякото. Не всички хора са предразположени, не винаги
винаги, когато имаме някакво отклонение и някакъв дискомфорт, когато консумираме хляб, това, че отхвърлихме хляба, също е голяма грешка. Така че не всеки човек е предразположен към глутен, има риск към глутенова несъвместимост или ще развие такава с напредване на годините. По същия начин и важи и за млякото. Ето защо генният тест ни показва имаме ли такъв риск и какво трябва да ни бъде поведението съответно. Тоест, трябва ли да го изключим или обратно, можем да го намалиме или можем да го консумираме на воля. Какво се случва обаче, ако дойде един ваш пациент, например мъж, който тежи повече килограми, той много обича да си похапва месо и хляб, но този тест му покаже, че не бива да го прави. Съвсем ли трябва да изключи всичко, което е обичал до този момент или не? Не, генетиката и нутригенетиката не е агресивна наука. Тя адаптира поведението на хранене към гените, които носи. И ако този мъж дойде, защото аз съм имала такива примери и да, мога много да ви дам. Че имате много такива, подобни примери. Точно така и съм имала такъв случай, който каза аз без месо не мога и няма да изключа месото в никакъв случай. Оказва се, че той не може да разгражда мазнините и при него приема на големи количества месо, особено тлъстите меса, бяха много рискови. Ето защо на базата на неговия генетичен тест излезе съвсем друг режим, между другото поведение на хранене, който като режим накрая излиза. Дали ще бъде балансиран, ниско въглехидратен, ниско мазнинен, средиземноморски. И при него всъщност излезе точно средиземноморския режим. А той не обичаше изобщо да консумира риби и морски дарби. Морски дарби. Често пъти хората, за съжаление, свързват средиземноморската диета с приема на морски дарове и риби. Не е точно така, съвсем различна е средиземноморската диета, но да се върнем на пациента. Оказва се, че когато той разгадам гените си и рисковете, които имаше от консумацията на мазнини, прибирайки се вкъщи и връщайки се при мен след един месец, защото ние правиме такива чести консултации, се оказа, че той се чувства зле, когато консумира месо. И едва сега го е забелязал. Той беше разредил доста приема, не се беше отказал и ние не минаваме в тази категория в никакъв случай, беше разредил доста приема на месо. А се оказа, че той доста харесва рибите като вид то, месо. Това е психологическа нагласа. Тоест, у него теста провокира даже мотивация да преобрази и преобърне начина си на хранене. Излиза, той доста килограми, между другото, свали и доста за кратък период от време. Значи успях да ви попитам за конкретен пример, даже за ваш пациент. Излиза така, тъй като си говорим за ДНК, да кажем, да, че наричат ДНК молекулата на живота. И да, освен това, тя е много важна явно за качеството ни на живот. Все по-често осъзнаван избор ли е това? Абсолютно, абсолютно. Наистина, ние трябва да умеем да, хранейки се, защото храната за нас е горивото, за нас е енергийния източник. Ние си набавяме не само да задоволиме нуждите си, които имаме, но ние по този начин си набавяме всички минерали, микро и макронутриенти. Така че, приемайки дадените храни, ние успяваме, и особено когато те са съвместими с нашата генна предразположеност, ние успяваме максимално да изчерпиме всички необходими и полезни неща, които съдържа дадената храна. А вярно ли е, доктор Паскалева, че консумираме много повече храна, отколкото всъщност ни е необходима за добър живот? Така е, да. И ние затова много се затрудняваме, защото когато консумираме толкова много храна, тази храна трябва да отиде, за да я преработиме. Вместо да използваме ние енергията, за да вършим други неща, част от енергията отива за консумиране, за преработка на тази храна. Всъщност се оказва, че ние ядеме, консумираме твърда храна много повече. Често пъти, например, се чувстваме жадни, т.е. имаме нужда от вода. Но решаваме да си похапнем. Решаваме да си похапнем, което е голяма грешка. Времето ни е на финала, но кажете ми, има един доклад от нутригеномиката до персонализираното хранене. Вероятно, той е свързан и с екипа, в който работите. Ще ни кажете сега накрая за това. Института на бъдещето в Канада прогнозира, че една трета от потребителите ще се съсредоточат върху
персонализираното хранене в съвсем кратък период от време. Как ще се изгради тази култура на хранене? Виждаме го като поведение. Аз самата също наблюдавам тук у нас за последните 5-6 месеца как нараства търсенето и все повече хората се обръщат към нашите традиции, които имаме в храненето, защото ние нямаме лоши традиции в миналото, назад във времето и все повече търсят помощ от специалистите, точно обръщайки се към генната си предразположеност. Нутригеномиката все повече навлиза. Сега дали ще стигнем тези високи категории, но генетиката у нас се развива доста бързо и смятам, че и все повече хора търсят тази помощ, така че смятам, че този дял непрекъснато ще нараства. Самите резултати, които се постигат, са показани и те дори дават то много добър пример. Аз имам вече много пациенти, които са научили от свои близки и роднини, които са решили един или друг казус чрез тези персонализирани режими и смятам, че те са бъдещето, което е, защото копи-пейст диетата, тя не дава резултати. Виждате как хората някога свалят много бързо килограми, после бързо ги връщат. Няма или как да е валидно за всички хора. Абсолютно. На финала ще ви помоля с едно изречение. Кажете вие как достигнахте до нутригеномиката и до тази наука, защото вие имате опит първо с този начин на хранене и пак ще кажем, че сте от екипа лекари, които използват това и в практиката си. Аз следя винаги новостите, които си и използвах времето в пандемията наистина да се сертифицирам като такъв специалист. Това е бъдещето в науката за храненето и винаги обичам новаторствата. Да, по-трудничко ни е, но така успях да стигна и така бях приета да завърша този престижен университет. И ние продължаваме между другото обученията все непрекъснато. Много ви благодаря за това гостуване в Healthy Morning. Доктор Силвия Паскалева беше мой гост в първата част на предаването. Останете с нас!